България ще изнася ток за Северна Македония през зимата. За това се договориха премиерите Гълъб Донев и Димитър Ковачевски. Първо се договорихме заедно с Република България да формираме веднъж до среда работна група, съставена от Министерствата за економия на нашата държава, Министерството за енергетика на Република България, како и ЕСМ и другите компании во рамки на Република България, каде што ќе се разговара за техничките параметри во однос на капацитетите и транспортот на електрична енергия, во однос на цените. Обсъдени бяха конкретни възможности за сътрудничество в областта на електроенергията и преноса на природен газ, като възможностите за износ от България на допълнителни мощности на електроенергия, както за нуждите на икономиката и индустрията на Северна Македония, така и за битови потребители. Става въпрос за около 200 мегават часа базова равномерна електроенергия за периода до 31 март 2023 година. Двамата премиери са обсъдили преноса и съхранението на природен газ, както и възможностите на газохранилището в Чирен. Ще бъдат постигнати договорености за резервиране на определени обеми за складиране на природен газ в газовото хранилище в България в Чирен, така че Република Северна Македония да може да се възползва по-пълноценно от участието си в интерконектора и терминала, който се изгражда, газовия терминал за втечнен газ в Александрополис, Гърция. Премиерът на Северна Македония изрази надежда, че в рамките на две седмици ще има решение както за бизнеса, така и за битовите потребители. Ковачевски се срещна с президента Румен Радев.